това рехабилитационно по 10 дни, два пъти в годината, с всичките удобства и така нататък е между 10 и 12 милиона лева. Проектът има интерес от инвеститори, има интерес от хората, постоянен въпрос е това в Златорожието, мълчание от страна на общинската администрация. По втория въпрос, миналата година на 1 септември тук трябваше да имаме редовни студенти в филиал на Русенския университет. И това мога да го докажа, аз съм го доказвал от трибуната на Народното събрание, пред министър Клисарова, бивша, надявам се да се остане бивша винаги. Умрял проект, убит проект бих казал, умориха го или го убиха. Питайте тези, които бяха на власт, защо унищожиха този добър проект. И когато я запитах от трибуната на Народното събрание, защо не го разрешават, тя ми каза, че нямало пари, нямало интерес. И аз си казах, госпожо министър, ако за пътя нямате пари, защото няма как да ги докарате, от така, като ние винаги сме ги взимали от Европа, и трябват няколко стотин милиона, ако за ЖП трябват няколко милиарда, за висшето учебно заведение трябва 3,1 милиона лева. И вие дайте вашето разрешение, аз ще ги събера от Бюрдиш до Раброво точно на една събота и неделя. Тук има хора, които ще се отделят по 5 стотинки, по 50, по 50 лева, по 100 лева и така нататък, ще ги събера на една събота и неделя. А викам по отношение на интереса на виничани, просто не сте си прочели домашното. Защото викам, ние имаме референдум, в който от няколко десетки хиляди гласа имаше 19 гласа против, които просто хората не са разбрали за какво ги питам или по може би наистина си има нещо против, но са 19 на няколко десетки хиляди гласа за. Второто, вика, имаме подписите на всичките общински кметове от област Видин, имаме подписите на всички кметове от Сърбия и Румъния, които граничат с Видин, и те дават пълно съгласие и одобрение на проекта. Това ми е отговора. За бъдещето, какво да ви кажа, нещо като го убиеш няколко пъти, трудно може да го възстанови. Христос не е успял. И апостолите не са успяли. Един път не са си дали партийния дом, защото им е душата и сърцето и сега Благоевград град цъфти и хубавее. Знаете, че първото предложение на американците, желание е било Видинския партиен дом. След това имаше спънки по отношение на Швейцарския технически университет и миналата година убиха и филиала на Русинския. Какво да ви кажа? Ние ще продължаваме да си говорим, но академичната област, която присъства в листата на, как беше господин Борисов, БСП лява България, Може би иска да се остане Софийска академична област, само да присъства тук в листа от време на време, от избори на избори. Иначе в проекта на Русенския университет имаше заложен сграден фонд, имаше заложени учебни програми, имаше заложен преподавателски състав, включително до оборудване на класните стаи, или там как се казват аудиториите, с компютри, столове, маси, всичко разписано. Говоря толкова емоционално, защото съм бесен. Попитах, защото самото гражданство в момента в лицето на някои граждански организации работи по конкретна идея за прехвърляне на филиал на Плевенския медицински университет. Ако дойдете на власт, ще подкрепите ли една подобна идея? Задължително, ако има такъв интерес, ще, разбира се, ние не спираме болници, не спираме университети, не спираме ремонт на крепости и музеи. Само заради това, че някой други е започнал. Напротив, ние добрите неща ги продължаваме. Освен друго искам да ви кажа, и тук мога да кажа официално, няма нищо лошо в тази работа. Ние си, че в Европа сме брати, но всеки си търси неговата идентичност, което е ценността на Европа. И на нас задължително трябва да ни се помогне в това отношение, не само поради демографския фактор, и чисто национален фактор. Не мога да намеря на по-точна дума сега, защото знаете, че от повече от 15 години нашите деца учат в Румъния, прекрасно образование получават, на много ниска цена, по много хубави специалности, обаче това са хора, които отиват за 6 години и те се връщат с възпитани в най-добрите си години, когато са най-манипулируеми в една друга култура, в една братска нация. Румънците са прекрасен народ, сме прекрасни съседи. Но сега ние, ако позволим тук да се случи нещо различно, просто
и без това се появиха преди няколко години, знаете, когато беше проверяването, че има тук румънци. Има власи, има турлаци. Турци няма, не знам, защото гласуват нашите граждани за турска партия, но това е техен проблем. Но румънци също няма. Както няма турци, така няма и румънци в Видинска област. Понеже споменахте ДПС, просто не мога да се въздържа да ви попитам. На евроизборите ДПС взеха така сериозен брой гласове. Каква ще е вашата предизборна кампания по отношение на конкуренцията ви с ДПС? Не коментираме политиката на другите партии. Аз съм изключително обран от това, което казах. Пожелавам на всички опоненти успех, разбира се, спазвайки закона. Много добре четейки, че купуването и продаването на гласове е престъпление. Никога не сме си позволявали да правим различно от това, което сме показали до сега. И 8 пъти хората в тази държава продължават да ни вярват и да гласуват за нас. Надявам се и сега да стане така. А какво вътре правят от останалите партии, не ме интересува, това си е тяхна работа. Ако са достатъчно убедителни, им пожелавам успех. Аз искам да допълня само с една цифра за реално 2.5 години управление на политическа партия, защото една година трябва да отворим фондовете. В Видинска област, и вие това добре го знаете, ГЕРБ инвестира над 600 милиона лева. Да приемаме, че БСП и ДПС с Атака управляваха година и половина. Това означава, че това, което те се хвалят сега, че е видимо за гражданите, би трябвало да се изрази поне в 250 милиона лева. Грубо сме. Ако видинчани разберат, че няма 250 лева вложени тук, а не 250 милиона, ще ни повярват на нас. И това, което каза господин Московски, е нашата теза. Казваме кои сме, казваме какво сме правили, казваме какви са ни намеренията, откровено и честно. И какви грешки, ние си признаваме. Коментира се ни много пъти, надяваме се, ние сме умни, опитни хора и се учиме първо от грешките на другите, второ от собственици грешки или обратното и се стремим да не ги допускаме следващия път, защото хората не прощават. Аз мога ли да попитам, значи прочетах, че предвиждате ревизиране на тези над 500 000 инвалидни пенсии. Има ли наистина индикации, че всъщност немалка част от тях може би са фалшиви? То ревизия не значи винаги проверка в негативна посока. Но какво означава ревизия? Аз като дискутирахме по програмата, възникна дебата за телковете. И към днешна дата системата нанася щета. Примерно един човек трайно инвалидизиран, който примерно, нали, да не дава Господ, но примерно няма крак или е сляп, той няма как постоянно да ходи на тези комисии. Сега поне доколкото аз на медицината не е измислила начин да му порасне крака или да прогледне. И от тази гледна точка трябва да се ревизира, за да от една страна, разбира се, да има контрол и да не се спекулира с публичните средства при определение на тези степени на инвалидност, а от друга страна да се облегчат самите хора, тези, които доказано няма как да, нали, е трайно инвалидизиран, да не се принуждава да ходи през определен период постоянно на телковете. Това е свързано с разходи. Хората, ако са някъде по селата, той трябва да пътува, да го организира, някой да му помага. Нали, безмислени неща, които товарят системата. То от тази гледна точка ревизията е необходима. Никога не сме твърдяли, че тя ще бъде единствено в посока да се хванат нарушители, ако има такива, по-скоро за да изчисти системата и тя да е все пак публичен да, ресурс. Да, също какъв реален проблем, аз съм правила репортаж за този човек, който... Да, сме наясно и за да. Това казвам. Аз ще допълна с конкретен пример с моя баща, Бог да го прости. Той преди да почине 14 години беше сляп за едното око на 100%. Извинявай, не знаех. Няма. Това е нормално. Да, просто е да има пожизненост, примерно. И знаете, че не отидохме да го осветлим в тем, защото трябваше да ходим за няколко дни в Плевен. И като направиха сметка, че максимум, което може да вземе, бяха 17 лева на месец,
а ние трябваше няколко дни да седим двамата там, това означава, че той поне 5 години трябва да се гарантира, че това, това ще го вземе, се върне разходите. Което господин Москов ще го каже на фалшиви. Да, допирам. Значи не става въпрос само за фалшиви или да речем измислени такива инвалидни пенсии, а принципно за оптимизиране на системата и за... Да. Да, така да се направи, че тя да работи по-обективно и по-добре за, в полза на хората. Други въпроси? Ако може да се включа. Няколко пъти казахте, че се учите от грешките, които сте допуснали. Какви грешки допуснахте по отношение на Видинска област и на Северозапада като цяло, ако има такива, разбира се? Ако... Видинска област беше забравена в предишните управления за последните 20 години до 2009 година. И трябваше да положим усилия ние представителите от Видинския регион. И вие знаете, че само премиера Борисов, за господин Московски, той може да каже колко десети пъти до Видин и в Видинска област, но само премиера за последната година беше 4 пъти тук. И то на контрол на значими обекти или да открива готови значими обекти. Не чешмички, нещо друго, много по-важни за града, като болницата, кръстата, казарма и така нататък. Грешките едва да ли може да се каже, че са само за Видинска област. Значи ние, и това премиера го казвал, министрите са го казвали, може би трябваше малко по-сериозно и малко по-рано да помислим за социалната страна на работа на правителството на политическа партия. Виждате, че сега и изказването на резюмето на програмата, което господин Московски направи, беше точно в тази сфера. Отделно от другите грешки, които вие ги виждате всеки ден, това си чисто наши вътрешни проблеми, които обаче не бива повече да допускаме да се отразяват на населението като кадрови недостатъчно прегледани решения и така нататък и на местно и на централно равнище. Това е отчетено от премиера, отчетено е от всички в екипа на господин Борисов, на изпълнителната комисия. Така че аз в този аспект ви казвам, че ние се учим от грешките, знаем ги. Разчитаме на вас, разбира се, да ни помагате тогава, когато нещо не го довиждаме. Но ние сме тук, знаете, всички се познаваме, ние сме си тук, живеем сред нас си и знаем проблемите и нещата, как могат да бъдат решени. И въпреки всичко не си позволяваме да заблуждаваме хората, че може нещата се оправят до 1 януаря или до 1 март. Или за 800 дни. Или за 1000 дни. Въпрос от чисто любопитство. Кое доведе Ивайло Московски начало на листата на партия ГЕРБ във Видин? Наличието на такъв дразнител като председателя на БСП Михаил Миков начало на листата на БСП Лява България или някакъв друг мотив? Със сигурност хората правят някаква асоциация с проектите, за които бях отговорен. Аз първо, за да бъда разпределен към район Видин, получих номинации. Сега, вероятно, не виждам и аз друга причина, освен асоциацията с, основно с моста, с ЖП линията, с проекти, които потенциално са в ресурс транспорт и вероятно и гражданите очакват и той ще се случат, да те са важни. Това вероятно е причината да бъда номинирана. Решението на изпълнителната комисия предполагам, че е потвърдило тази асоциация на хората. Нямам някакви притеснения и с господин Миков да водим дебати, каквито и да са, включително публични. За голямо съжаление обаче той поста, който заемаше като председател на Народното събрание и включително и лидерството, което има Социалистическата партия, му даваха възможност да, направи много повече за града, от който и за региона. За съжаление обаче не го видяхме това нещо. И винаги тези възможности трябва да се използват. Понеже господин Московски е разбираемо скромен, макар и обективен, аз бих искал да допълня, че като
областен координатор, винаги съм търсил подкрепа от централното ръководство на партията ни за такъв тежък и беден регион, какъвто е Видинския, който определено има обективни леви нагласи, макар че хората би трябвало да разберат, че БСП не провежда лява политика, провежда частна политика, но това е друга работа. И сега, особено когато наистина господин Михаил Миков беше председател на макар и най-нещастното, най-кратковременното събрание в историята на България, и сега е председател на една партия, която няма да давам лъвки оценки за нея, а хората ще го оценят на 5 октомври. Аз благодаря, това е наше отдавнашно желание, но сега съм благодарен на Централна Кота, че оказаха подкрепа и на мен и на целия екип. И искам да ви кажа, тук са и хора от екипа, и общин ръководител, ние нямаме абсолютно никакви проблеми, напротив, ние се радваме, че такъв компетентен, влиятелен човек в партията, надявам се и в държавата, бил и ще бъде водач на нашата листа. А иначе знаете, че господин Московски води още един изключително тежък район, многомандатен, 26-ти, това е София област, там са 22 общини. Така че явно господин Борисов, господин Цветанов, цялата комисия, комисия разчитат много на него, за да го натварят с 33 от най-тежките общини в държавата. Ами да ви благодарим, че се виждаме так често. Надявам се да ни помагате в кампанията и ние бързаме пък за друга среща. Сега имаме една среща с бизнеса при Методи Нечев, да не кажете, че криваме нещо. Така че трябва да тръгнем, че в 7 часа ще ни глобат там да платим сметката.